Мъже у нас, ММА бойците, които стават все по-популярни, обединяват не само мускулите си, а и сърцата си зад идеята да помагат на различни благотворителни каузи. Кои са те, ще разберем от нашите гости. Станислав Недков Стъки, който отгоре на всичко ще става татко съвсем скоро, и Махил Кунчев, който освен че е наш колега, тренира и бразилско жиу-джитсу. Здравейте! Здравейте! Разбирам, че в основата на всичко стои Дан Колов. Как и защо? Така е, да. Миналата година се навършиха, декември месец се навършиха 121 години от рождението на Дан Колов. И тогава нито една медия не го отрази, включително и тази, в която аз работя. Тоест, то не е от някой да се сети, а просто защото не е, може би, на комерциално готино нещо, в което хората няма се загледат. Нищо скандално. Да, няма нищо скандално в това. Ние от дълго време се занимаваме с снимането на неща, свързани с бойните изкуства, правенето на фанелки, свързани с бойни изкуства, сувенири. И в един момент решихме, че може би трябва да подражаваме на този велик българин, защото много хора знаят, много други пък не знаят, че той е известен по-скоро не с бойните си успехи, а с успехите си в живота. Той е човек, който е подарил първия пътнически самолет на България. Човек, който е подарил първата турбина за водоелектроцентрала в България. Да, не е някой, който в Син Сити е пребил някой, и не звучи много готино да подариш първата турбина за водоелектроцентрала, но е нещо голямо. Защо да не звучи, напротив, звучи страхотно. Това са неща, които примерно аз не знам. Предполагам, че повечето зрители не знаят. Със сигурност Дан Колов е един българин, от който всички ние трябва да взимаме пример и трябва да следваме неговия път. Той е роден в едно много малко селце, близо до Севлиево. Израснал е в изключителна бедност, мизерия. Остава много, много малък, на много ранна детска възраст остава сирак, което го принуждава да се бори сам с живота, да емигрира в Америка. И не му пречи обаче да стигне най-високите върхове на, не само в спорта, въобще като личност. И наистина ние трябва да следваме неговия път. Не, за жалост обаче всичките му 1500 победи, които има, наистина му помага да натрупа огромни средства, обаче всички тези средства ги дава за благотворителност, и за жалост той умира в една невероятна бедност. Тоест, каквото е било началото? Всичко, каквото е изкарал, го е дал за благотворителност. И нещо, което е ужасно обаче, че този огромен, този велик мъж, той е бил 100-105 кг, се разболява от туберкулоза, болест, която на днешно време се лекува много лесно, и се стопява, умира 50 кг. Има много интересни въпроси. Въобще, неговия живот е достоен за холивудски сценарии и наистина, ако някой се сети да направи филм. Да. Точно това е с холивудския сценарий. Значи, много интересен факт е, че на него са му предложили, като е бил във върха на славата си, многомилионен хонорар да участва в холивудски филм. Той казва, пичове, единственият филм, в който бих се снимал, е Потигото. И се връща в България и казва, че пробвано ще участва в този филм, но така или иначе не се завъртат нещата, но това е показателно за това каква душа носи от този човек. Да, и е пример за този висок дух, който ние и силен българин, за който нали говорим, че ние българи сме. Да. Такива българи са силни, може би ние не сме. Вие няколко пъти споменахте ние. Кои сте вие? По-отделно сме различни, заедно сме нещо, което то не е нито организация, то е абсолютно неформална група, която се нарича Mixed Martial Arts. То е заигравка с думата Mixed Martial Arts, смесни бойни изкуства. Това е опит наш. Значи това, с което аз се занимавам, е да снимам документални филми за бойци. Винаги много ми се искало да покажа на България, че бойците не са тези, които сега ще ти стъпи на главата и ще умреш гад, а са тези, които излизат като атлети, показват на какво са способни, извън живота са също бойци, т.е. помагат на слабите. Има един човек, който се казва Миямото Мусаши, който може би е първообраза на воина с душа, който това казва. Ако боецът не е с голямо сърце и извън бойното поле, той не е никакъв боец. Съответно, ние създадахме тази малка благотворителна групичка. Нашето мото е с стиснати умруци в боя, с широко протегнати ръце в живота. Какво сте свършили до сега? Това, което направихме, значи тук виждате едно момче в момента на екраните, Коцето, който е един от републиканските шампиони по бразилско жиу-джитсу, да, който показва една от нашите блузки. Първото, което направихме, е, понеже ние от доста време произвеждаме блузки, просто печалбата да не идва за нас, а да идва за благотворителност. Изкарахме някакви малки пари, които дарихме тук там буквално на хора на улицата, защото ставаше въпрос за 100-200 лева. Като видяхме, че става, решихме да направим специална серия блузки с лика на Дан Колов, които си това продадах... Това ми е идея по случай годишна. Точно така. Продадаха се изключително бързо. Там се включиха изключително хора с сериозно положение в бойните изкуства, и то на драго сърце много. Президента на Българската асоциация по бразилско жиу-джитсу,
Старши треньор на националния отбор по коло. Това са хора, които буквално носиха чувалите с фанелките, ходиха в печатниците, т.е. хора, които са европейски шампиони, познават ги по цял свят, световен шампион, дори ицо, по бразилско жилжицо на лилави колани. Това са хора, които нямаха никакъв проблем с това да ни помогнат съвсем дребни работи от рода на отпечатване и пренасене на фанелки и разпращане. Просто хора наистина с големи сърца в този смисъл. Абсолютно. Не на някакви звезди, които. Стъки много помогна тогава, тъй като тогава бях само в това нещо. Той изключително се раздаде, разглася, сложи си на тази фанелка като профилна снимка във Фейсбук. И за нещо от рода на една седмица събрахме 1000 лева за малкия Любчо, чиято кауза видяхме във вашата телевизия. Той е с церебрална парализа, майка му и баща му убити от пиян шофьор на пешеходна пътека, трагедия. 1000 лева за отрицателно време, които звънахме лично на баба му дарихме. Тя беше много трогната жената, но ето това е много хора, ще кажат, 1000 лева. Той има нужда от 50 хиляди. Окей, ама ако не даваме по 1000, по 1000, по 1000, никой няма да е 50 хиляди на цяло. Да. Коя е следващата кауза, която сте си избрали? По какво работите може в момента? Да кажеш ти. По-скоро Мишо да... Не. По-скоро ти говори, защото той е главният инициатор на тези кампании, главният виновник те да се случват. И всички останали се обединяваме около него, защото той наистина върши черната работа, как се казва. Тя даже черна не е черна, ми е най-златната работа, най-хубавата, защото откакто това започна да се случва, аз се чувствам изключително добре с пиянощно време, защото знам, че правя нещо. Аз наскоро ми се роди детенце, Стъки също чака. Да, това ти е ми промени много, благодаря светогледа. И много се радвам. Аз преди не съм се замислил толкова. Като видиш, че деца имат нужда от помощ, казваш колко е гадно. В момента, в който имаш детенце вече, направо ти се реве. Тоест, преживяваш вече проблема на хората. Да, аз в един момент си мислих, че имам някакъв проблем с хормоналния дисбаланс. Викам да не ме гони критическа нещо, ама на 30 трудно. Като видиш такова нещо и вече имаш дете, много по друг начин го преживяваш. Каузите, за които сега работим, те са с... Произведохме ето такива, не знам къде може да се види. Да, 50, подарявам ви между другото на вас една такава. Благодаря. Тя е с автограф от Стъки, 50 лимитирани сме направили. Това е снимка от първата българска победа в UFC Формула 1-то на ММА. Това е най-голямата, най-престижният форум. Стъки там беше единственият човек, който в Бразилия имаше едно голямо UFC. Победи бразилец, всички други 10 човека, големи шампиони, паднаха от местните бразилци. Цялата зала млъкна. Беше като все едно си натиснал мют на телевизора. Той разписа всяко едно от тези 50 платна. Всяко едно от тези платна струва 35 лева, като 100% от печалбата ще отидат за две каузи. Едната е едно момче Мариан, което има нужда от бъбречна трансплантация. И другата е в помощ на Лопушанския манастир. Стъки може да каже тук повече. Той е инициатор на тази идея, защото той е изключително по приятен начин религиозен. Много. Аз, защото не съм много, но изключително добре ми действа той. Това ще си го купим, няма да ни го подарявате. Ти кажи наистина за Лопушанския... Ние сме тези пари, така че... Кажи за Лопушанския манастир. Историята на Лопушанския манастир е много интересна. Не случайно той е и паметник на културата е обявен. Той е създаден през Второто българско царство. При турското нашествие е опожарен, разрушен напълно. След това трима чипровски монаси го възстановяват, за да се стигне до ново опожаряване през по време на потушаването на чипровското въстание. Ние гледахме наскоро един материал в новините за този манастир и за откриването на една икона. За една икона, която беше открита съвсем наскоро след пророчески сън на една жена тук от София, която, доколкото разбрах от дядо Сиони, въобще дори не е ходила в манастира, но сънува през нощта, че в църквата на манастира, в стената до входа, до прозореца е зазидана икона на Пресвета Богородица. Ето вие виждате даже точно местото. И се оказва, че нали, съвсем нормално дядо Сиони предприема мерки за да бъде проверена този сън. И след откриването на иконата се оказва, че най-вероятно тази икона е била зазидана в стената 320 години, точно по времето на опожаряването на манастира през 1688 година. И цяло чудо е, че тя почти не е засегната, леко е опушена, но почти не е засегната от този пожар. И нещо още много важно, което трябва да си кажа, най-вероятно тази икона е чудотворна, защото свидетелство за това е сребърния обков, с която тя е
Тя се вижда в момента. Когато на някоя икона се смята, че му е помогнала, след като той оздравее, благодарно се слага сребърни и златни. Да, и това е втората чудотворна икона в този манастир. И чудото, защото... което, че жената е сънувала, нали? Сънувала, и нали? Тя дори не е ходила там, в този манастир. А какво трябва да се направи там? Там в момента тече до изграждане на манастира, сгради, които да помогнат така за разширяването на този манастир. И дядо Сиони, епископа на манастира, заедно с преподавателя от богословския от семинарията Дарин Алексиев, издават един молитвеник, чрез който всички приходи, от който ще бъдат дарени на манастира. Този молитвеник, аз вярвам, че чрез него ще помогнем на изключително много хора, които търсят своята... се уповават на Господ, търсят подкрепа от него. Защото в този молитвеник има молитви за всеки случай. Сутрешни, вечерни, преди работа, преди пътуване. Неща, които наистина биха полезни на всеки един от нас, на всеки един, който се уповава на Бог. Мишо спомена колко го е променило бащинството. Ти, на теб ти предстои, сигурно много се вълнуваш. Естествено да се вълнувам, особено след като това се случва в един момент на след много усърдни молитви, които сме отправили към Господ заедно с Юлиана, защото не е тайна, че тя е в такава възраст, в която трудно би забременяла без Божията помощ. Така че наистина ние приемаме този дар като дар Божий и сме благодарни на Господ и наистина оценявам това, което... Тревожни ли сте? В смисъл, нормално да се притеснявате, но има ли... Не се. Грижиш ли се за нея? Естествено, че има ли капризи, които изпълняваш? Търсил ли си мъжа... приема малини на 31 декември? Между другото, тя... почти не се, като изключиме корема, почти не се усеща, че е бремена. Няма тези обичайните повдигания, затруднения при ежедневието, нали? Лека бременност, може да кажем. Може да се каже, че е лека бременността, така че все още не е почнала с капризите, но очаквам ги, да. И си готов да ги посрещаш, предполагам. Съм естествено, да. Сашо, ти за фолиевата киселина и за термина няма ли да питаш? Не, ми искахме да става много добре, че той вече е голям специалист по всички тези въпроси. Всички го смеречат. Наистина, кога го чакате, бе? Не се си ги питам. За края на юли. Края на юли. Момче или момиче? Момче, естествено. Момче, естествено. Как ще се казва или още тайна е? Още се двумиме. Между другото, избрали сме, но не искам да казвам. Да. Ми добре, благодаря. Но може, всеки може да се сети. Кога ти ще се върнеш на ринга, предвид, че виждаме, имаш нещо около коляното? Аз претърпях операция на коляното преди близо 5 месеца и вчера бях на преглед при доктора. Най-вероятно около още 4 ще се възстановявам. След това, естествено, ще бъда с заредени батерии, с още повече, че и детето ще се е родило, така че с нови сили, готов за нови подвизи. Не те ли хващат нервите толкова време да бездействаш? Да не... Хващат ме и... Не съм набил никой, но ме хващат наистина лудите вече. Даже има... Говорих с съвсем случайно един приятел, психолог, не съм ходил на часове, но говорих, че при спортистите е много често забелязвано около 3-4 месец един период, в който изпадат в някаква такава... Не депресия, но нещо подобно, някакво подобно състояние. След като ти си свикнал всеки ден по две тренировки на ден, при абсолютно натоварено ежедневие и в един момент се оказваш принуден да лежиш, да не мърдаш никъде, едва ли не. И има един такъв период, но аз го минах. Минах го, вече съм така доста по-добре. Петия месец, сега като почне да те праща в 11 вечерта, горе, аз ще изкарам, една бременност с Юлиана около 9 месеца. От друга страна, това е прекрасно. Пожелаваме бързо възстановяване, успех в благородната кауза, с която сте се захванали. Да, има нещо, да може да разчитате на нас и това е, радваме се. Успех и пожелаваме, поздравяме Юлиана. Благодаря, само да кажа нещо, ако може. Вие сте едни от любимите ми журналисти и много харесвам вашето предаване. Всеки ден почти го гледам. Благодаря. Трябваше извън ефир да го кажа, но не се държа просто. Да видят хората, че разни шампиони ми харесват. Сашо, скромността е твоето основно качество. Винаги съм го знаела.